да се довърши оградата. При мен са Настимир Ананиев и Красимир Каракачанов. Ще си говорим и за бежанците, и за това дали пълнолетните мъже трябва да бъдат записвани в специална графа запас. Но от това, защо излиза като най-строго пазената държавна тайна въпросната ограда, колко е построено и кога ще бъде довършена? Аз не мисля, че е тайна, защото специално, както знаете, такава изграждането на оградата беше един категоричен въпрос, който Патриотичният фронт постави на правителството и то започна от началото на юли, изграждането на оградата. Между другото, регулярно, горе-долу, един-два пъти месечно, говориме с министър Бачварова и проверяваме какво се прави по оградата. Обаче, точно този район, малко Търновско, от Резово до Буше, Бургаска област, там работите направят най-бавно заради терена. Ето, ние пак не знам колко е построено, колко остават. Поне да си знаем. Ако бяхте ми казали, ще да внеса точните данни. В Ямболска оградата, по границата, нали, което е в Ямболска област, е изградена почти цяло. Наистина, точно в Бургаска област, по Странджа, там терена е планински, от Резово до Странджа, това е най-така трудният терен, там оградата върви бавно. Но и метеорологичните условия не са добри, но това е нещо, което ще трябва да бъде довършено в най-бързи срокове. Оградата изобщо може да спре нещо, което говорим за канали, които са покровителствени от някого? По принцип може, че е все пак някаква физическа преграда, която особено при метеорологичните условия би попречила за едно безпроблемно преминаване, така да се нарече. Но ние още лятото говорихме, когато обсъждахме темата, че ще дойде зимата и тогава ще имаме проблеми. Точно това естество с тази трагедия, която се е случила. Групи, които минават и не са подготвени, те идват от места, в които няма такива зимни условия или такива тежки условия и просто не са подготвени за такъв преход, особено пък малки деца или по-възрастни жени, както разбирам, това са и починалите хора, нали, са болезнования. Но тук проблема е друг. Проблема са каналджиите. Защото те с цел печалба биха направили всичко. Както разбирам поне от репортажите, които следят, тези хора не са били въобще подготвени за метеорологичните условия. Споменават се даже някои от тях без обувки, което за мен е много странно. По принцип, това значи, че някой от каналджиите, който с цел много бърза печалба е злоупотребил с хората. Точно така. Така но... че трябва да се съсредоточи и там усилията на МВР за борба с каналджиите. Готови се да направят всичко, готови се да изоставят и всички. И ако се питаме кой охранява българо-турската граница в случая, кой ще охранява родното небе, парламентът прие окончателно възможността България да пази въздушното си пространство съвместно с други държави, членки на НАТО, въпреки съпротивата на част от опозицията и ръководството на бойната авиация. Турция ли ще ни охранява? Не, няма да ни охранява Турция. В договора, в промените в закона е написано точно което прочетохте. Но, в смисъл, съвместно или с съюзнически държави. В закона е записано, че тези разговори всъщност се водят от българското правителство и българското правителство избира, а не някой да ни натрапва. Примерно, не може главното командване на НАТО да каже, сега ще до Турция да ви охраняват. Българското правителство е това, което избира страната, към която да се обърне, да проведе разговорите и да сключи двустранен договор. Този двустранен договор минава за ратификация през парламента. Така че скрито покрито не може да има. Въпреки всичко, ние от Патриотичния фронт подкрепихме едно от предложенията, което беше ясно записано, за да няма такива спекулации. Турция ще ни охранява, Турция ли ще пази нашето въздушно пространство. То е достатъчно срамно, че изобщо някой ще ни пази въздушното пространство. Вижте сега, то е срамно, така е, но пак само да довърша. Това предложихме. Този текст, който ви изчетохте, съвместно или с други съюзнически държави, с изключение на държавите, граничещи с България, за да отпаднат подобни спекулации. Срамно е, но има нещо друго. 25 години, айде не са 25, поне 15-16 години, правителствата, които бяха на власт, не можаха да намерят решение на проблема с българската авиация. И не го направиха не защото бяха заети с други работи, а защото се чудеха от кого да приберат по-голямата комисионна. Това е играта. Аз съм в тая комисия вече втори мандат и ми е ясно за какво става дума. ГЕРБ и реформатори са гласували заедно. Дори и тази част май от реформаторите, които са в опозиция. Аз мисля, че опозицията в лицето на БСП просто използва ситуацията за да нагнети напрежение. Колегата Каракачанов го каза много ясно, това е точно така. Трябва да се подпише международен договор. С Турция, между другото, не е обсъждано. Обсъждано е с 6-7 страни. Говорим за Белгия, Холандия, Канада.
САЩ, Франция и Италия. С такива страни е водено вече разговори евентуално за такова партньорство, но разбира се, трябва договор, трябва ратификация в парламента, особено ако има вътре финансови параметри, това е абсолютно задължително. Добре, от Канада идват самолетите и са тук. Да, между другото, в момента това се прави в Румъния. Румъния имат, работят с две страни. До преди няколко месеца са патрулирали и са правили това въздушно патрулиране, така наречения Air Policing с Канада. Сега в момента го правят с португалски F-16. Така че аз не виждам нещо страшно. Темата се преекспонира. Въпросът е ние да се възползваме от тези възможности, които НАТО и ние като членове на НАТО може да ползваме. И също така да се изпълняваме и задълженията по тези отговорности, които имаме. Тези португалски самолети, които ние не купихме на времето ли са? Същите, които нетероманците ги купиха тогава след нас. Но пак казвам, беше добре да се приеме това предложение, че това изключва съседните на България държави, за да няма подобни спекулации. Въпросът е, че щяхме да ударим и Гърция по този начин. А ние в момента имаме двустранно споразумение за трансгранични мисии по Air Policing с Румъния и с Гърция, но те са в по-редуциран, по-намален вариант. Въпросът е, Гърция има достатъчно проблеми в момента, но въпросът беше да се избегнат тези спекулации. Но въпреки всичко, проблема с авиацията продължава да съществува. Добре. Тъй като говорим за спекулации, това, че от опозицията, от БСП са спекулирали по тази тема. Спекулация ли е темата за това, че всички мъже на 18 години ще бъдат записани в запаса или поне такова е предложението да се водят на отчет? Вижте, това е нещо недовършено като предложение, според мене, защото какво значи да запишеш всички мъже на 18 години? Добре, ще ги запишеш, ще ги вкараш в компютъра, ще ги разпиташ, ще ги подредиш, само че от 2008 година, откакто е отменена военната служба, тези мъже нямат военна подготовка. За какво ги записваш? За пушечно месо. Затова аз мисля, че е крайно време да се прочете Конституцията. Вътре пише нещо много ясно и категорично. Защитата на отечеството е въпрос на дълг и чест за всеки български гражданин. Член 59, алинея 1. Алинея 2 гласи: обучението на българските граждани за защита на отечеството се урежда с закон. Тоест, трябва да се направи един закон. И то категоричен и ясен. Аз лично смятам, че е съвсем разумно и нормално това военно обучение на българските граждани първо да започва от училище. 10-ти, 11-ти клас, някаква начална подготовка, поне за представа, чисто теоретична. След което да се възстанови наборната военна служба в рамките на 6 месеца за всички български граждани. Между другото, имаше едно изследване на Gallup International. 71% от българските граждани са за възстановяването на наборната военна служба в някаква форма. А пък 81% са за това онези български младежи, предимно от гетата, които нямат никакво образование, няма как да го вкараш в 21 век в армията, да отслужват този срок, получавайки някаква грамотност, получавайки някакви трудови навици, нещо като така трудова повинност. Трудовите войски. Нещо подобно. Въпросът е, че това изисква конституционна промяна. Да, но това е игра по тънките струни. Защо? Не, то беше отменено в конституцията, така че ако ще го правим задължително, трябва да има конституционна промяна. Да не забравяме, че след като отменихме задължителната военна служба от 1 януари 2008, ние отменихме и вонските задължения на гражданите. Така че имаме проблем. Самото предложение, според мен, наистина не е домислено, защото там говори да поканим младежите на отчет и да проверим тяхното здравословно състояние, да видим дали са годни за армията, което по принцип би трябвало здравеопазването да се грижи за това. А 6 месеца казарма, как ви се вижда, каквото предлага господин Каракачанов? Според мен казарма, може би, не е правилната дума. Със сигурност е хубаво да има някакъв вид обучение. Граждан. То ще бъде военно обучение за граждани. Но тук трябва, може би, да споменем подготвения закон за доброволчеството, който се води. Трябва да... Тук е нюанса. Задължително или доброволно? Аз мисля, че ако в момента Военното министерство и армията обявят доброволчески обучения, ще видите колко много хора ще се запишат. Аз съм проверил и наистина има много голям интерес. Да. Даже има хора, които се самоорганизират, за да получат някакъв вид обучение. Какво питаме и ние хората в Фейсбук? Само че обаче има едно разминаване. В Конституцията, пак казвам, член 59 или най-първо пише: защитата на отечеството е въпрос на дълг и чест на всеки български гражданин. Точно. Следователно, няма как да го уредиш само с доброволчество. Значи ще има едни съвестни момчета или добре възпитани вкъщи, които ще отидат. Ще има едни, които ще отидат доброволно нещо да научат. Ще има едни други, които ще им се присмиват и ще си карат живота. Затова е нормално
Сега, може да е точно по някакъв швейцарски вариант. Там е нещо подобно. Три месеца еднократно обучение, да. След което всяко през година, през две, опресняване, опресняване. И сигурно ще бъде полезно такава обучение. И ще ви кажа нещо друго. Може да се съчетае с доброволчеството. Добре, ето какво питаме. Някой... Всички мъже готови заедно за военно положение. Трябва ли да се върнат запасите в българската армия, пък и службата? И какво напишат? Окей, няма проблем, с удоволствие бих отделил време за казармата, но някой ще ми каже ли дали ще ми запази хубавото място на работа и университета? Ще трябва ли още няколко години да му дам? Нека всички желаящи завършат от казармата да отидат да служат в поделение по избор, където ще се занимават само с истинска подготовка, а не да се скатават и да се губят времето. И още някога ходихме за пас, казва Христо Чумаков, но сегашните мамини момченца няма как да издържат. И още за пас, ярене, пиене, терца било, стар калашник на гърба и всичко това от някой военен склад. Нека да уточним, че в закона казва, че ако някой трябва и може да отиде в запас, той трябва да две условия да е изпълнил. Едното е да е бил на военна служба, второто да е завършил успешно курс по военно обучение. Така че даже да се премине в някакъв такъв вариант, трябва това да се направи, но идва един друг въпрос веднага. Може ли армията всъщност да поеме това като логистика? Аз мисля, че в момента не може. Ние може да се охраняваме въздушното пространство и нямаме пари и си говорим за това, че армията липсват пари категорично. Камо ли някой да поеме? Не, нямаме пари. Аз ви казах, нямаме самолети, защото 15-20 години има едно боричкане, какви така, самолети да бъдат купени, кой да пребере комисионните. И сега се сочат пръсти, кой е виновен. Аз ще ви кажа, че ние можем... Слава Иванова каза, не категорично не трябва да се връща, вече никой не е длъжен на тази държава, независимо от това, че по закон... Да, и същата тази дама, която смята, че нищо не е длъжна на тази държава, иска да децата да получат образование, иска тя да получи сигурност на улицата, иска все пак държавата да стои зад гърба. Това са едни нихилистични разсъждения. Дайте тогава да отмениме данъците. Нали, по тази логика. Дайте да отмениме данъците и тук да стане една анархия. Анархията е майка на реда и всичко ще се оправи. Нека да не коментираме глупости, а да коментираме нещата по същество. Времето, в което живеем, и то от десетилетия, е доста рисково. Да, но темата наистина събужда и е една от тънките струни, по които се играе. Особено когато става въпрос за предизборна обстановка. Това е целта, нека да има дебат. В края на краищата, когато 2008 година, 2007 година беше променена Конституцията, втората част от промената не беше изпълнена. На практика Народното събрание е в задължение. Пак казвам, член 59 или не е втора. Обучението на българските граждани за защита на отечеството се урежда със закон. Къде е закона? Къде е начина, по който ти обучаваш? Хубаво ще съберем българските граждани, но имаш такива. Добре, аз ще отида за пас. Нищо съм на 50 години. Но тези, които последните 8 години не са виждали казарма, какво ще ги събираш? За какво ги събираш? Ходили ли сте и дамата? Не говориме, не, аз съм живел в чужбина. Две години и 17 дни. Даже всъщност, това исках да кажа, че в чужбина, след като завършат повечето младежи, те отделят една година за доброволчество. Но там има такъв менталитет и такава култура. Затова за мен закона за доброволчество е много важен. Просто да се знае, че ти си получил нещо, но трябва и да дадеш. Колегата е прав, че пише, че може би трябва със закон да се уреди, но тук е въпросът за дължи. Или доброволно това да се прави. Дълг и чест е вече всеки сам трябва да прецени всъщност. Това е въпрос на образователното семейно на възпитание. Точно, точно, и на семейно възпитание. И между другото, този въпрос се подига заради липсата на дисциплина. Знаете, че дисциплината винаги сме очаквали тя да идва и от училище. Там имаме също този проблем. Сега очакваме да ни даде някой друг дисциплина. Не, има нещо друго, като говорим за доброволчество, само да довърша. В една армия, ако наложиш да мобилизираш гражданите, освен войници, трябва да имаш офицери и подофицери, т.е. сержанти и офицери. Доброволчеството може да се приложи точно за обучението в една по-висша степен. Значи, как беше във Франция преди години? Служиш в армията 6 месеца доброволно, получаваш съответния чин и подготовка и утре се явяваш на конкурс за държавна работа. Господин Хикимян и аз имаме еднакъв бал, еднаква диплома, еднаква квалификация. Само че точки предимство получава този, който е служил доброволно в армията. Това са служби в полицията, служби в държавната администрация и така нататък. По този начин стимулираш хората. Добре. Аз съм сигурен, че ако армията обяви сега възможност за доброволческо обучение, да кажем 3 месечно, и тя ако е 35 хиляди, сигурен съм, че ще има минимум 35 хиляди, които биха минали такова обучение и биха били готови да се включат при някакви форс-мажорни обстоятелства, при тежки кризи или... Да бъдем готови. Иначе не сме подготвени. Благодаря и на Дамите, Качанов и на Стимира Нанев по